Здравейте! Днес сме на тема екстремен риболов на възможно най-едри мирни риби. Значи, водещия го няма този път, но това е защото той не носи добър късмет. И затова сега за първи риболов на това място не се налага да го взимаме. Но след като ви покажем как се ловят много едри риби, ще го вземем и него следващия път, за да бъде по-забавен риболова. Кажете няколко думи само за монтажа. На каква стръв залагате? Значи, предпочитам да запазя всички монтажи в тайна. Но обещавам пред всички тук, пред телевизорите, че след първия удар ще разкрия Тайната. съвсем точно тайната, да. Това мога да кажа само. Да. Здравейте от мен. Елате да покажем сега. Тук сме забъркали два вида ароматна ягода за супер фидер и нове, много успешна захранка, поне за мен за момента. Заложили сме на пружина на стереопор и очакваме удари от някой хубав толстолоб, някой приличен шаран и сомче, ако удари бонус. Има и сом тук, значи, така ли? Да, има хубави сомета по 7-8 кг. Да, стават за телескопите. Стават. И в момента сега ще очакваме, нали, удари. Преди малко хвърлихме ваиците във водата. И в момента само чакаме. Да питаме и другия гост в предаването, да каже колегата Иво Топалов. думи. Без коментар за сега. На каква стръв сте заложили по принцип? На ягодки от компот си. Компот от ягоди? Компот от ягоди. Други работи. Дам шипков мармалад, круасани, намачкани, нали? По-късно ще говорим. Да, виждам, че не ви се говори. Значи, след като дойдат първите резултати на лице, ще ви питаме пак. Да. Така, от адреналина тогава най-вероятно нали? усмивката ще ви е малко по-замръзнала и ще може да обясните по-подробно. Айде ще се включим пак после. Да. Така, сега да видим и първият удар, както вече ви обещах, на колегата Коко. Чичо Коко. Хвана една от моите въдици, но няма начин. Чай да го дигне. Шаранче. Нали това е шаранче? Дигай го. Лек. Лекичко. Тук. Аз няма го гона, бе. Няма, стой. Нека колегата първо да го умори малко. Както винаги правим. И чакай го. Да. Чакай да не оплетеш сам. Ай, дигай. И първата риба Хубаво шаранче. е в играта вече. Дай ръка. Леко с жилката на тази въдичка. Надолу бе, човек. Свали надолу, че закараш. Не, бе, съм. Така. Айде бе, пусти го на земята. Леко сега по-отзад ще удариш пръчката. Идеално. И ето го първото живе. Нали това е шаранче, виж? Ето му се вече шаранче. Капни, както се вижда. Да. Чакай, не го така, че...
добър удар. Чакай, скри се това другата жилка, вие да Добра моторница удари. много тежи това обаче. Само е тази ще набериш ли трябва да извадиш? За сега не остави. Аз ще извадя. Извади я само, чакай. Я само махни звънеца и набери, а тук остави на земята. Ще извадя, да се може да бъркам. Не, извади я. И бати скутера. Това мина през всичките въдици. Това мина през всичките въдици сега надясно. Надясно отиде. Путка му е. Той има таранка тук на торния там канал. Той ти каза, че... Браво, тия. Аз съм долу да фана и аз риба. Леко, че е с много тънка жилка това. 14 капа вода. Я откачай. Оставете. Абе, това много натиска, бе, човек. Абе, не знам какво е, ама това не мога да извада, бе, човек. Остави го тръгни налево, че ми позволи. Да, пръчка е... Да, пръчка. Било ма е. Това нататък го. Милкаче, какво правиш? Вари пред она, вари... То ще влачкат, няма закачи. Е там отпред. Е там отпред. Да. Чакай, че сега се оплаши. Ивчо. Няма бе, не бой. Леко. Лекчо. Чакай, не бързай пък. Той отива по-наляво. Той да го поизкара, той ще го поизкара. Аз викам тук, където съм аз, там да се... Браво. Не е много голям, бе. Нищо, лекчо. Чакай, ще го докара по-наблизо. Чакай да не закачиш по куките, Ивчо. Не е голям. Не е голям. Като го върнеш, го връщи към брега. Да не вари навътре. Че не може да види какво прави. Ама... То дали ще иска към брега. Леко. Чакай. Го ни с кипчак. Главата му да влезе. Той го фана, човек. Чакай, ела от тази страна, Евчо. От тази страна на пръчките, виж. Чакай, стой. Не, от тази страна. Вали и посъбери голяма работа. Взимай рибата и това. Я го фани. Фани го. Фани го, че щупи кипчак. Няма щуп нищо, стисни. Щупи кипчак. Така. Ето, колегата демонстрира как се вади яко парче. Ето един чудесен тлослоп. Абе, то откачи ли се и ти го откачи, бе? Как се? Да не иска само някой кука, че те са малките кукички. Откачи се. Ето, чудно. Да,
Няма така сняг. И ето тъкмо ми решихме, че сме закрили риболова, но колегата Косо каза, че още не е приключил. И отново показва върховно майсторство.